Ето Ешко Бешко. Да, кой ти бе? Защо те Кашляш ли? Тихо. се оригваш? Тихо. Надявам се, че не е болен. Виж как е понаедрял. То с нашия ли? Да. Ти нашия Ешко Бешко ли си? Има и нашия. Има и на... Малко кашля. Оле, кашля. Ти що кашляш, бе? Да, кашлята ралежа, лоша работа. Баща чак води на доктор. Тю. Милички, няма. Оле кашля, миличък. Тю, и той фанал COVID. Нашия е и болен. Чакай да му дам водичка топла. Кой пие водичка? Кой ми пие водичка? Извади лапичката от водичката. Жаден. Ешко Бешко е жаден. Пий топла водичка да му мини гърлото. Да? Ох, му извади кръчето от чайниката. Не е възпитано така. Да? Ох, сладък. Жаден Ешко Бешко. Изпи цялата купичка. Все едно чайче пий топла водичка. Хайде, пий си. Спокойствие. Изял всичко.